Здравейте, скъпи приятели! Ето, че се сбъднаха на моята дългогодишна мечта. Искам да ви пожелая на всеки един от вас да посетите това място. В момента сме Пазим до тъмък. на най-високата сграда в света. Ама сега Ама само последния. Pune magazzi. Уникална бяха. Ето тук с станчето в момента се намираме на най-високата сграда в света, Бурдж Халифа. Вижте какво става тук. Красота. Той горе може да се качиш, ако искаш. Да, има още едно такова. Да се качим и друго. Да, ще се качим, бе, как? Сега тук тази врата, където е, вътре има сувенирчета. Ако си харесвате сувенирчета, може да си купите. Е, тук вътре. Вие влизахте ли? Не сме влизали, ама така предполагам, защото в интернета съм ги гледал. Đấy mẹ cầm để cho đứa con nhập đó nó tổ. Искам да поздравя тук от тази висока сграда, искам да поздравя всички мои приятели. Васко, Данчо, Митака, Георгия, баджанаците ми, всичките. Всичките да се чувстват поздравени. Поздрави за Брезина, поздрави за Лизо. Това е моя една сбъдната мечта. Това е невероятно. Невероятно.